телефонът ми обикновено винаги си е на беззвук. Вчера си пуснах звука, защото чакам важно обаждане. На мен никой не ми се обажда. Единствените разговори, които водя по телефона, са с майка ми и то е за това какво да направя за вечеря. И даже аз си се обаждам. Да, обичам да съм антисоциален. Който иска да се социализира, да се социализира. На мен и тук ми е добре. Освен това, хората са много дразнещи. Заприказахме се, тъй както и да е, вчера си пускам азбука на телефона за първ път толкова много време и щях да се насера от страх. Седа си аз вчера, пиша си някакви работи, изведнъж получавам известие от Инстаграм. Ама аз въобще не знаех, че те са сменили нотификацията на Инстаграм. Беше някакво такова. Какво? После друго известие. Викам, какво става? После пак. Мале, бахти олигофренията са го измислили това. Първо започнаха с тази простоция, дето ни намърдаха всичко в ляво, защо не намирам никакъв смисъл. После от нормалните ни снимки, квадратчета, ги направиха на правоъгълните. Между другото, който не ме е последвал в Инстаграм, пиша се Джордж По, може да ме последвате. Тук имам снимка как цепя дърва. Това, което искам да кажа е, че ще потърпа Инстаграм точно още няколко дни преди да го делитна, защото страшна простоция се случва в момента.